Ами, клик за файца направо за въпроси, ако имате. Чета много година, първо пожелание за здраве и да е успешна 2021. Благодаря. През последните няколко години на Берой все малко не достигаше в края на сезона. Оптимист ли сте, че ще се обърне късмета тази година? И какво трябва да се случи, за да стане свидетели на това? Ми, надявам се това малкото, което ни достигнало сега, да ни достигне, разбира се. Иска ми се да имаме по-малко контузии и травми, защото това е в ущърп на всеки един отбор. Иска ми се да бъде малко по-честно съдийството, за реално нещата да се решават на терена. И тогава смятам, че нашия отбор е в така възможности да добие това, което иска. Селекционно, както и въпроса, ще има ли напускащи, преговаряте ли с нови попълнения? На този етап няма напускащи. Не търсим, ако трябва да бъда честен, през зимния период не търсим и допълнителна селекция. Това ще го оставим за летния период. Смятам, че нашия потенциал не е лош. Ако всички са здрави, нали, без контузии, ми имаме, според мен, възможности да надграждаме и да вдигаме потенциала и възможности на нашия отбор. Много въпроси стартирате. Не са имали хора, които отсъстват? Не е. Да, има хора, които отсъстват, но те са по обективни причини. Те са незапознани, така те са 2-3 човека. Така че всичко е нормално на това. Питаме ли са ясни целите? Целите са еднакви. Те в началото на паренството няма никаква промяна. Гоним максимално класиране за Лига Европа. Това е моята цел и така желание. Много се изписа за Макота. Има ли, и вие разполагате ли с информация за реален интерес към него? Реален интерес има, разбира се, но тук е вече въпрос към ръководството. Те ще преценят дали устроява приема клуба и самия футболист дали е съгласен приема на такива условия, които му предлагат. Има, действително има, към него има реален интерес. Футболистите са с травми, да кажете по нищо все пак? Ами на този етап всички започват. Нямам хора, които, с изключение на малкия Никола Маринов, който продължава се още своето лечение, всички останали са здрави. Видяхме, че крайно. Имам информация, че, нали, той сега в момента е под карантина фал, но имам информация, че се чувства добре. Надявам се, като дори да започне веднага. В последните няколко мача физически по обективни причини Берой не стоя много добре, но това ли ще наблигнете поне в началото на подготовката? Основно това, да. Бяхме в много тежък период след карантината. Знаете, че играхме 5 мача през 3 дена без подготовка реално и това беше така доста сериозен проблем за нашия отбор. Сега трябва да наваксаме, да стигнем, да направим този фундамент, тази основа, която трябва да стъпим и да надгляжем отгоре. Перничко състояние и ще бъде ли готов да игра? В момента е добре, надявам се да е без травми, за да може така с опита с ортината да ни помогне през втория полусезон. Все пак футболисти от вътрешния пазар, възможно ли е да дойдат до началото на сезон? Не. Значи имаме футболисти, имаме така подписане договор предварително с някои хора за лятото. Не искам да споменавам имена, по обективни причини, за да не съм задам проблеми на тези хора, но имаме това договор подписане с хора от вътрешния шампионат. С футболисти с изтичащи договори, там как стоят нещата? И това е вече въпрос на преценка на спортно-техническото ръководство, заедно с ръководството на клуба, за да преценим хората, които ще оставим за следващата година, които ще отговарят на нашите възможности, финансови параметри, разбира се. Благодаря.